Панорамната разходка до древния град на Несебър това лято ще е още по-приятна и романтична, защото провлакът, свързващ новата със старата част на града, грее с допълнителни светлини в тъмните часове на денонощието. Романтичният щрих точно на една от емблемите на Несебър не само фокусира вниманието върху тънката ивица суша, свързваща полуострова, но и подчертава максимално магнетичното очарование на хилядолетния град. Допълнителната вечерна светлина, обливаща провлака, е по идея на община Несебър, а за осъществяването й бяха вградени 68 диодни фенера в бордюрите от двете страни на пътя. За да добие завършено светлинният акцент, бе монтирана и 1350 метра светлодиодна лента за външно полагане. Всички осветителни тела са захранени с 24 волтово напрежение, което ги прави безопасни при монтаж и експлоатация. Това е поредната добра инициатива на община Несебър, с която се цели да се подчертаят природно-историческите особености на единствения град по българското Черноморие, съчетаващ древна история и модерен изглед. Така, живописният Несебър увеличава своята притегателна сила не само с прекрасните условия за традиционен летен туризъм, но и с възможността посетителите да се срещнат със съхранения дух на древността, преминавайки през светлинният лъч на провлак.